Богатите хора в България помагат ли на бедните? Кой ще остави след себе си построени училища, университети, крила от болници? Великолепната централна част от на сградата на Софийския университет на стойност 6 милиона златни лева е построена с дарение на братята Евлогий и Христо Георгиеви. Преди няколко години с подкрепата на Фондация Америка за България излезе енциклопедия, представяща историята на дарителството в България от 1878 година до 1951. Един от най-големите дарители, представени в нея, е търговецът и предприемач от Свищов Димитър Ценов. Много години преди да умре, той прави свой наследник българската държава, завещавайки всичките си движими и недвижими имоти, пари, ценни книжа в български и чужди банки. Желанието му е от дарителски фонд на негово име да бъде създаден университет, в който да се изучават търговски и финансови науки, банково и застрахователно дело. Стопанска академия Димитър Ценов в Свищов съществува благодарение на него. Заради трагедията в Хитрино, известни български предприемачи направиха много щедри изявления, че имат намерение да помогнат на пострадалите под различна форма. Ще следим дали ще спазят обещанията си, които на този етап са само много лесен пиар. Днес сме поканили един човек от бизнеса, който не говори много какво ще направи, а направо го прави. Едва ли има друг наш съвременник, който да е дарил толкова много за културата, образованието и спорта в България, колкото Сашо Дончев. Другият ни гост ще е изпълнителният директор на Фондация Помощ за благотворителността в България, Елица Баракова. А сега да видим какво мислят анкетираните. А вие дарявате ли? Ние когато мога, обаче гледам на българи, не на цигани и на такива хора. Днес в женските досиета Хикс с журналистът Иван Бутовски за пръв път ще представим една много жестока жена, която не би било преувеличено да наречем чудовищна. Надзирателката от лагерите в Белене, Ловеч и Скравена, Юлиана Ръжгева. А сега следва разговорът с Сашо Дончев за благотворителността в България. Сашо Дончев завършва строителство на газонефтопроводи, газохранилища и нефтобази и външно-икономически отношения. Един от инициаторите и авторите на Националната програма за развитие на газификацията в България, Концепцията за развитие на газификацията на България и на проекта за газификация на населените места в България. Като един от основателите на Overgas Inc. AD, той е и настоящ нейен изпълнителен директор. При нас е Сашо Дончев. Здравейте, Сашо! Здравейте! Много благодаря, че се отзовахте на моята покана да говорим за благотворителността, за българската благотворителност. Тя по-специфична ли е от някоя друга благотворителност? Не знам, аз нямам наблюдение за това как се случват нещата в целия свят. Бях неприятно изненадан наскоро да узная, че има дори международен индекс, с който се измерва благотворителността в различните общества, и още по-тъжно ми стана от факта да науча, че след всяка трагедия в България, България се премества в някаква бързо на по-високо място в този рейтинг. Също така тъжно ми е да констатирам факта, че ние фактически се намираме сред страните, в които живота определено не е добър. И в които очевидно е, че държавите ни помагат на хората да живеят добре, по-скоро ги изостават на тяхната съдба, и тогава хората са принудени сами да търсят не по някакъв начин решение. Та всичко това навява много мисли, повечето от тях са неприятни. Но въпреки всичко, аз погледнах този индекс и видях, че Индия всъщност е на едно от най-високите места, а индийците страшно много си помагат. И също те са много по-щастливи въпреки че са много по-бедни. Това не противоречи на нещата, които аз казах. В Индия е трудно да се твърди, че има добре функционираща държава. Да. Прав сте всъщност. Да. Това е да по този начин се измерват нещата. А вас какво ви кара да правите и да давате на обществото? Даже въпросът ми е да започнем малко от детството ви. Като малък, като дете, какво ви е възхищавало? Имало ли е нещо от тогава, което сте си казвал, аз ще помагам на хората?
Първо, сигурно е интересен човек се зарови в етимологията на това понятие благотворителност. Защото за мен да твориш благо е преди всичко професионален дълг. Нали? Всичко това, което ти правиш, ти придобиваш професия, за да си полезен на другите, за да извършваш, за да създаваш тези блага, които другите ще се възползват. Така че тук не знам дали, говорейки на тая тема, ще успяваме да разсъждаваме в едни и същи категории. Първо аз съм расъл в едни други времена, когато обществото не беше толкова отчуждено. Колкото и да е странно, в времето, когато сега научаваме, че на всяка крачка са наследили, имало е шпиони, имало е всякакви други хора, неприятни хора, то в интерес на истината нямам спомен някога да е мръкнало и някое дете да е останало на улицата неприбрано от съседи, ненахранено. Да, или пък ако в съседната къща има проблем да не се притекат съседи да помагат. Така че обществото ни тогава, в тези години, говоря за моето детство, все пак аз съм... Той е доста отдавна. Да, и сега хората си помагат много. Не... Така че да, в този смисъл, това отношение между хората, аз съм си го... Така, то е възпитано в мен и е възпитано с примера на другите. А не само с думи. Нататък, не знам, нататък е въпрос на много неща. Средата, разбира се, в която... Защото вие създавате блага, които се продават, но създавате и блага, които давате, всъщност, вие не получавате срещу тях пари. Защото повечето, вие споменахте, нали, че това благотворителността трябва да се гледа като работа. Аз не мисля, че създаването на блага, които се продават, непременно е това. Да, сега... Не знам, едва ли съм готов да вляза в този спор в момента. Аз така го мисля, че човек трябва всъщност да създава блага всеки ден. Може би продължението на предишния отговор е в това, че аз съм строител по професия, а строителите са създатели. Няма, въпреки че в строителство има такива функции като разрушаване, за да бъде построено, но за да бъде построено на това място нещо ново. Но ние, и уверявам ви, аз познавам много строители, дълги години съм живял с тях, това е менталитет, това е нещо, което остава дълбока следа в човек. Ние не можем да живеем по друг начин, освен да произвеждаме, да създаваме, да създаваме. А сигурно сред това, което правим, някои от нещата, така за странични наблюдатели, изглеждат, се вписват в понятието благотворителност. Категорично българско школо. Това е... Аз просто съм възхитена от... Вижте, българско школо не е благотворителност. Изобщо това не е... Може ли преди това да кажа нещо друго? Може би то ще изясни нещата. Аз съм много отявлен противник на алтруизма. Аз смятам, че алтруизма е за глупаците. Значи, това е философия, с която тарикатите успяват да обяздят по-глупавите от себе си, или а най-често по-глупави, защото по-мързеливи. Да, така че в този смисъл не ме подозирайте в алтруизъм. Аз никога в живота си не съм бил алтруист. Ако искате, можем тук и още едно понятие да изясним. Ако говорим, защото много често противопоставят на алтруистите и егоистите. Искам да подчертая, че егоиста е точно този човек, който не разрешава някой друг да подчини живота му на себе си. Тоест, не разрешава да го облазят паразити. Докато алтруист е егоиста в смисъла, който най-често са... Много интересно. Защото алтруист е той, който се опитва да подчини на собствените си интереси, нали, те, които пропагандират алтруизъм, да подчини живота на останалите. Това може би е тема за друг разговор, но е важно като понятие. Като понятие в момента. Та за училището не е алтруизъм и всичко останало, което правя. А за спорта? И за спорта, не е ли, за баскетбол? Мен много ме боли, че сме толкова
толкова отчуждени един от друг, толкова дезинтегрирано е нашето общество изобщо. Имам чувството, че ние с всяка изминалата година все повече се приближаваме към това неминуема е разпад на нашето общество. И затова и дълбоко мое убеждение, че обществото може да се... обществото всъщност няма друг шанс, освен само да намери пътищата към своето възраждане. Обществото трябва да бъде създадено отново. И за съжаление, това очаквах да се случи след 1989 година. Но много са причините и няма да ни стигне времето във вашето предаване днес да ги изборим, но смятам, че една от най-големите грешки, които направихме, е, че ние не проведохме обществения разговор. Ние всъщност в какъв свят искаме да живеем, какво общество искаме да създадем, за да може да разпределим в това общество отговорностите помежду си и да видим какво ще оставим на държавата, на общината, на училището, ако искате, на кварталния. Защото и връщам, да довърша обаче отговора на вашия въпрос, аз малко го разтегнах. Аз всички тези проекти ги мечтая и каквото мога правя за тяхната реализация с единствената мисъл, че може би това дава шанс на обществото, обединение около този център, училището, да намерят себе, да открият себе си, да преоткрият колко е хубаво да живеем, като се сътрудничим, като се подпомагаме усилията един на друг. Свободното общество се различава от несвободното и по това, че хората в свободното общество са готови да се сътрудничат доброволно. Те живеят с обещания към другите и с очаквания от другите. Тоест, там нещата са доброволни. Докато в несвободните общества политиците се опитат да компенсират липсата на това с принуда, с принудата на нормативния акт. Не можеш с закон да направиш хората добри. Не можеш с нормативни актове да направиш обществото такова каквото да бъде за пример за останалите. Това трябва да е потребност. Вие искате да създавате създавате малки общества на практика. Да, и в крайна сметка множество малките ще открият себе си. Да. По този начин ще намерят друг път за интеграция. Помислете си само, колко е цинично, години наред, ние интегрираме едни малцинства, изливаме милиарди вече в тази интеграция. И тя не се случва. Ние обаче продължаваме. Аз напоследък, особено с развитието на всякакви такива квазипатриотични настроения, започвам се мисля, че те нарочно се отглеждат тези малцинства, за да може да се реализира тази идеология на наречена патриотизъм. Това е много сложна тема, защото последните неща, които всъщност аз научавам, е, че те има голяма опасност от радикализиране на тези общества. Това е... изведнъж се появи нова опасност. Това е защото сме ги... Вижте, няма... Как да наричаш тези действия, когато ние сами ги затваряме в гета, да. Ние сами ги изолираме от себе си, ние се настройваме благодарение на тези патриотични идеи против тях и след това ги обвиняваме, че те се радикализират по отношение. Абсолютно съм съгласна. Само, че тук за секунда трябва да спрем за реклама, за анкетата и продължаваме. Богатите в България даряват ли достатъчно? Ами, какво да ви кажа? Моя личен опит преди време, преди няколко години, аз събирах средства за моята сестра, която беше болна от болестта на пеперудените деца. Тогава ми се наложи да търся помощ и наистина хората се отзоваваха. Не знам дали са били бедни или богати, но определено ми помогнаха със средства. Абсолютно сте прав за това, което казвате, че ние ги радикализираме с... точно тези патриотични, националистични идеи. Но дайте да се... Ние всеки ден им повтаряме, вие сте различни от нас. Да. И не само сте различни, вие сте по-нисши от нас. Да. А това не е вярно. Не сте случайно. Аз в професионалната си реализация съм работил
с огромно количество строителни работници, произхождащи от тези малцинства. Дали те са ромски, да, турски, няма никакво значение. И ви казвам, страхотни работници сред тях. Страхотни, уникални. Защото това, човек в професията реализира цялата си култура. Ако ти се получи от къщи възпитанието, че може да се живее добре, само ако се работи добре, ти няма как след това в живота да бъдеш паразит, нали, да очакваш другите, така че е, се случва. Сега, да се върнем малко към това, което ми е темата на предаването. Според вас, хората, имащите хора в България, имат ли всички условия, за да дават? Да го сложим, да го поставим така този въпрос. И защо не дават, когато не дават, а те повечето не дават? Да, първо, винаги има риск, когато обобщаваме, нали, като говорим за хора. И в този смисъл, в България има страшно много хора, които видимо са богати и никой от нас не знае защо. Да, поради каква причина? Тези хора никога няма да дадат пари за нещата, за които вие говорите. Те няма как да го... Няма как да го обяснат откъде се ги... Защото тези пари не са реални и те всъщност, да, не може, данъци не се плащат на тези те пари. Те няма как да го обяснат това. Да. Но тези хора с парите си причиняват много зло на обществото. И ако говорим за благотворителност, ние трябва да разглеждаме винаги и причините, които предизвикват... Именно. Да, това ние да жертваме нещо от себе си, да откъсваме, дори тогава, когато не ни е излишно, нали, да го правим. Тези хора, лошите пари, нечестно спечелените пари произвеждат само лоши неща за обществото. Първо, най-главното, разбира се, е лошия пример за младите поколения, че може да не се работи, може да нямаш професия, да нямаш продукт, с който да си известен на пазара и да си богат. Нали? Това е лошото. Но лошо е, че тези пари създават и оная лошата, пошлата култура. Само един пример, чалгата. Чалгата я създадоха тези пари. Не е честно спечелените пари. А останалите хора, които си печелят по честен начин на базата на таланта, на умението, на труда си, нали? Аз не мисля, че би било справедливо да казваме, че те са някакви такива скъперници, не готови да споделят. Нещо. Ще се върна пак на България, но наскоро някакси напоследък много често се говори за това колко страшно нещо се случва в света, че някакви 8 човека имат 50% от богатството на света. Това е пълна глупост, това е комунизъм, това говорене. Защото тези пари, след като са спечелени нечестно, те обязателно ще произведат добро за световното общество. Те ще се върнат обратно. Те ще се върнат в научни изследвания. Те ще са, както вие казахте, на Бил Гейтс. Да. Дали това ще е лекарство против рака? Дали това ще е Марс? Някакви други космически технологии? Това обязателно ще се върне обратно. Тези пари не могат да свършат никакво зло. Зло вършат у нея, които не попадат в... Политиците. Не попадат в тези класации, не могат да бъдат приброени. Тези пари вършат зло. Та в България хората, които... Първо, в България много трудно се печелят пари. Чест. Да, всички знаят това. Много трудно. И тъй като непрекъснато те налазват някакви, от улични рекетьори, кръци, до административни рекетьори, аз съм виждал и в битността ми на председател на Стопанска камера, всяка седмица срещам хора, които плачат за това как им отнемат онова малкото, което те заработват. Така че по-скоро съм склонен да вярвам, че това, което виждам и след всяка трагедия в България, било то сел Бисер, сега Хитрино. Аспарухово преди години. Това, да, част от тези благотворители са хората и с възможност, с някакви спестявания, с някакви възможности. Аз вярвам, аз всеки ден срещам страшно много добри хора в България. Добри в смисъла, за който ние говорим. Хора, които са петимни да споделят
и съдбата си, и в това число и масата си, и всичко, нали, с другите. Другият въпрос е, че не, това не е на мода и медиите не го забелязват. Другият въпрос е, че медиите се занимават с други хора и не виждаме. И за съжаление всички, без да искаме, без да искаме ставаме нихилисти. Ни, като не виждаш светлина, ти почваш да вярваш, че нея няма. Ние възприехме това, което е навсякъде, лошата новина да бъде от сутрин до вечер. Там, еди, какво си случи и така нататък. Като човек обаче, вие сте с аскер. Вие имате аскер. Вие сте единственият не актьор, не режисьор, който има аскер в България. Аз съм не случил с режисьор, между другото. Така ли? Да, да. Тогава, когато аз завърших с отличие Московския нефтен институт, върнах се и започнах работа в Вълчи дол. Спомните ли си един филм на Апостол Караметев? Любимец 13. Да. И аз така почнах работа в Вълчи дол и някакси тая среда, след онази, в която бях в Москва, никак не ми много трудно ми беше адаптацията. И аз, понеже в Москва си така имах огромно количество такива приятели, там ме зарази театъра, всъщност театъра може би и от Ямбол, но това на друг път ще говорим. Изведнъж реших, че това, дето съм го учил, въпреки че много старание вложих, въпреки че завърших с отличие, въпреки че дойдох с самочувствие на много знаещ инженер, няма да е моето професионална реализация и почнах да се готвя за да кандидатствам в ВИТИС. Да, това беше 80-та година и тогава партията и правителството ми възложиха да строя един завод за няколко месеца и така се разминах аз. Но ето, пушката си има опашка, значи. Да, това е. А като човек, който наистина вие сте ангажиран, аз видях със съпругата ви, вашата фондация, поддържате театъра. А как ви изглежда, защото непрекъснато в момента се говори, театъра е на страшно ниско ниво, само за пари се мисли, само да знам си какво. Какво е вашето наблюдение върху това? Защото и това е интересно. Вие го подкрепяте така, както никой не го подкрепя. Вижте, като говорим за театър, със сигурност трябва да имаме предвид, че театър се създава, се прави от хора и хората са различни. Хора. Да, има един театър, който е истински, който възпитава етика, естетика. Който е така масов. Сега всички са нахвърлили. Огромно количество мои приятели, режисьори, най-вече директори на театри, са се нахвърлили върху тая система на финансиране, защото тя като че ли е враг на хубавия театър. Тя принуждава на директорите, в това число, нали, тези, те не се наричат програмния, как точно бият, репертуарните. Репертуарното бюро. Да, принуждава ги да произвеждат култура. Това не е вярно. Аз мисля, че не е вярно. Не е вярно, това е оправдание. Никога не можеш да принудиш да прави култура. Разбира се, ти като обичаш театъра, като си верен на своите принципи, на своята етика и естетика ми, прави хубав театър. Да. Нека да изплува проблема, че хубавият театър е недофинансиран. Сега имаме обратно, ние не го виждаме това. Ние сега имаме оправдание защо се играе халтура. Така че в този смисъл, но това е у нас неприятната страна. Иначе ние театър винаги сме имали хубав. Ние сме имали хубав театър и от времето, когато вашия баща беше директор на националния. И сега през всичките години, самият факт, че всяка година Академия Аскер има сериозни проблеми да определи кое е сред многото хубави пиеси, многото хубави роли, коя е най-добрата, доказва, че театъра ни е жив. Съвършенно друга тема е, не е ли дошло времето да имаме точно такива как се наричат тези театри, където нямат постоянни трупи, се гастролира и да. Се показва в хубавите пиеси в цялата страна. Аз имам такава мечта за фондация Аскер да я развиваме в тая посока. Може би знаете, че имаме една хубава театрална сцена там, която беше модерен театър, сега е. Така че има някакви идеи, дано живот и здраве. Добре, успех. Модерен театър, какво смятате? Какви са плановете евентуално за него? Нека да почнем да ги реализираме. Искам да направя. Но примерно идеята каква е? Всички онези хубави постановки, които се реализират в театрите и страната, да получат
да получат възможност да кандидатстват за номинации в АСКЕР и да бъдат показани на софийска публика, да идват на наши разноски на фундацията, да идват да показват своите спектакли. А също така, може би покрай това, когато сцената е добре оборудвана, има шанс да възродим и телевизионния театър. Най-малкото с това, с хубаво заснемане на такива постановки. Да. Та това е, което се мечтае за театър. Това е много хубаво, особено за телевизионния театър, защото ние виждаме в МОЛ. Там постоянно има представления на най-големите сцени в Нью-Йорк, в Лондон. И всичко това си е заснето на сцена, но заснето по такъв начин. Да, да. Но сега техниката позволява. Да, трябва ти хора, да, техниката сама не го върши. Мисля, че вече хора има в България, да, които да могат да правят. Може да се прави. Не е нужно да се прави телевизионния театър с онези плонзи начин, как. Да, разбира се. Да, сега може да се прави на сцената. Безкрайно се радвам, че ви има, защото интересите ви са в толкова посоки, че наистина обществото може само да се радва, че ви има. И ви благодаря, че сте тук. И ще имаме по-нататък, пак ще намерим интересни поводи за разговори. За мен беше удоволствие. Благодаря. Благодаря, Саш. Благодаря.